G2A ефтини игри, линк долу в описанието. И какво става, пичова? Аз съм Матвей и ми дойдеш, мога кажеш направя епизод номер 14 на пътя от едно до Ренеста, да. Това е епизод номер 14, не съм играл доста отдавна на този профил, имаме една клонка да съберем за Crown Chest, ще го направя в този епизод. И ако се чуете защо съм с шапка, просто косата ми е ужасна и затова. Отново съм с този дек, мисля да му дам още един шанс да видим как се справи. И да, между другото ще разгледам дековете, които ми предложихте за Lava Hound. И може би ще пробвам някой от тях. Да, нека започнем с първата битка, нека отворим този Crown Chest в този епизод. Между другото фейскама знам, че пречи на единия талър. Ето сега вие, например, добре, извинявате, просто нета ми е някакъв шит. Нали сега първо вие не виждате единия талър. Спокойно не се притесняйте, ще атакуваме първо левия талър винаги. И като го вземем, ако го вземем, ще преместя фейскама от другата страна, за да виждате другия талър. Така че няма да ви пречи фейскама в момента, защото атакуваме лявата страна и по-интересно може би ще е там да гледате, защото там се случват нещата. Добре, той има принцеса, Ice Spirit пуска. О, не, това не е добре. Елит Барбарини, аз използвах скелета на армито и той веднага ни ръшна с Елит Барбарини. О, има Електролизър, Фарбол няма да го убие, трябва и зап, за да го довърша. О, обаче тук се получи много добре, сега Мега Миньън ще го докопа. Браво, Мега Миньън, така. Мисля да пусна балон или не. Ще запазя елексира този път. Добре, ще вземем доста добър демидж. Принцесата е доста бавна и докато се справи с Lava Hound, му свалихме талъра на... Окей, бърз лок. Добре, все пак пуснах Тумстоуна. Пускаме Ice Wizard, за да се справим с тази принцеса. Имаме балон, той нищо ли няма пусне също скелета на армито? Да, явно нищо няма пусне. Ще пуснем Фарбол, не искам да ми взима талъра. Така, добре, справихме се доста добре. Сега както казах, ако вземем талъра, местиме... Между това май беше българин, ако не се лъжа. Беболин... О, това е БГ клан. Да, то пичара е българин, ние си играем също българин. Това е страхотно добре и нашия клан е български Велика България. Така че знаем, че сме българи. Оф, човек, трябва да пусна и това... Нямаше какво друго да пусна. Спомням си... Барал на него. Барал на този българин. Евала, че е българин. По-добре да играеш също българи. Така, както казах, фейскама няма ви пречи, защото ще го преместя от другата страна, както видях тук-що. Така че не мисля, че ще е проблем фейскама сега. Така пускаме балон, надявам се, че ще успее да... Окей, той пуска... О, тук е един чудесен фарбол. Вау, как не оцелих се запал, извинете. Бутнах си малко тук нещата. Да, мисля, че ще му вземе талъра. Той пуска фарбол, но пак му вземе талъра и той не ми е взел нито един талър. Еми, GG, my friend. Да видим сега какво ще се падне от Crown Chest. Може би още един Ice Wizard, представяте ли си? Между другото видях, че топ 10 поредицата много ви харесва. За утре съм подготвил, не за утре. Следващия епизод ще бъде пак на топ 10. Пак ще бъде така класация на Clash Royale, нещо много интересно съм ми подготвил, така че да, 200 лайка ударихме на този клип и както виждате този е българин. Бебулин, че ти, не знам, не мога да прочета името. Обаче е БГ клан, така че съм убеден, че е българин. Окей, добре, 4 гоблина, това не е добре, тук трябва да имаме 18 къма, добре, няма да има легендарка. Тумстоун, който го използвам, супер, имаме още един калчер, ще изиграме 3 битки в този епизод. Така, започваме с втората битка, левел 7. Нека престим фейскама тук и да тръгваме към левия талър, като вземем този талър, ако го вземем, ще го преместим фейскама, така че няма да ви пречи, надявам се. Обаче той атакува от дясната страна и то с левел 7 Giant. Той самият е левел 7. Вау, много силни карти има. Тук ще запнеме. Той проверяваше дали имам зап. Имам зап. Добре, запазихме Мега Миньън жив и успяхме да се справим, обаче изхарчихме супер много елексир, така че сега ще сейваме елексир, за да може да направим пуш с Lava Hound.
Ако мога да пусна Балон, ще е супер. Супер, ще му вземе Бомб Тауър със сигурност. Така, той има много силни карти, което ме очудва за левел 7, 7 левел Валкира, 7 левел Гигант. Това е много странно. Явно си апгрейдвал един дек и сега играе с него. Все пак, това че е левел 7 не значи, че е по-слаб, особено с тия карти, той има по-силни карти от мен за Бога. Добре, мега миньона. Добре, не е проблем къде го пуснах и така ще ни свърши работа. 10 лева миния ход, ти шегуваш ли се? Окей. Аз докато му убия джанта, то лава хаун да ми умря. Казвам ви, то просто има много... само първенствен фейскам за да не пречи. Има просто много силни нива. Което е много странно. Айде, Айс Уизърд, Айс Уизърд! О, 5 удара не мога да убиеш един Уич. Добре. Не са толкова зле нещата. Тук ще поеме много демидж, добре. What the fuck? Аз не очаквах толкова малко скелети. Очаквах Тауъра да се справи, все пак я си издал удари веднъж. Той пуска... О, тук много добре пусна такова. Рокет, защото сега започва овертайма и елексир му ще се качи доста бързо. Така че той много добре направи тук. Все пак... обаче ние сега готвим голям пуш. Пускай си уича, човече. Няма уич, окей. Балона трябва да запазиме. Да, супер. И моля те, Валкира. За жалост удари, добре. Нищо, по него му взимаме Тауър, той ще има малък проблем там. Не, справи се, добре. Мега миния навърши работа. Джант скелетън. О, гигант. Обаче аз просто бързам да му взема Тауъра. Първи преди той да ми вземе 3. Така. О, не, ти шегуваш се, фарбол. О, каква тъпотия направих. Това беше много тъп от моя страна. Още една тъпотия направих. Поне ще видите на колко му става Тауъра. 900 и той ми взима Тауъра. Сериозно, и това беше толкова тъпо. Добре, човече, ти като си апгрейдвал един дек за Бога, много си жалък, човек. Просто си много жалък. Апгрейдва си с едни карти и сега какво? Арена 8, човек. Аз със същите карти съм арена 10 на силния профил. What the fuck? Добре, се тая. Така, ще откроем първи левия Тауър, защото фейскама не пречи оттам. Така, левел 10, добре, човек. Клан чест ли падаш? Да. Ясно е, то пада клан чест. Басо вече пада клан чест, ще ни да е победата. Или пък не пада за клан чест, защото сега клан честа или се връща, да. Всъщност като се замисля, по-вероятно е да се връща, до сега сигурно е събирал корони и сега иска да се върне в арената, в която е. О, сериозно ли, човек? Имаш най-добрия каунтър. О, добре. Някакво да направим тука. О, супер, удари веднъж. Сега обаче ще имаме проблем. Ще имаме малък проблем, ако няма зап, няма да имаме проблем. Окей, има зап, но твърде късно. Добре, оцеляхме някакси, обаче сега ще имаме проблем, защото той може да пусне Хок Райдър, който бързо ще ни стигне до Тауъра. Не пуска Хок Райдър, добре. Няма да запвам. Защо не запнах, за Бога? Това беше голям фейл, добре. Мисля да направя този път само балон пуш. Човек, всеки път ли ще правиш така? Добре. Хайде сега, пусна 6 елексир рокет. Да видим какво имаш за да се защитиш. Бейби Дарана няма да ти свърши работа. О, това ще те спаси обаче. Да, Евола, спасите. Обаче сега ще ни пусне Инферно Дарана, сигурно или не арчерите. Добре, не искам излишно да ми взима... ще да ми вземе много с тия арчери, сега ще пусне сигурно... Добре, зап. Добре. Чакам му рокета, сигурно в овертайма преди да почне ще го пусне. С този рокет може да бъде много гаден и да се спаси. Това е последна битка за този епизод. Пускаме лава хаунда. Ей така. Айс Уизърд, хайде. Буквално нищо не направи това Айс Уизърд. Не оцели. Добре, защо не изчаках лава хаунда? Това беше много тъпо.
Еми, рип. Добре, няма как... Поне на Лавахаунд да се надявам да направи нещо. Ама с този Инферно Драгон, той има най-добрия каунтър за Лавахаунд, за бога. Обаче аз имам бам, още един Лавахаунд. Докато е жив още Айс Уизарда. Така, добре, сега Арчер ще убиеме. Чудесно, убием и скелетен армито. Евала. Той ще направи всичко възможно да не му се докопаме до талара. Обаче тук взимаме много добър демидж, обаче той има рокет и това е good game my friend, well played. Добре, втора загуба за жалост. Надявам се, че ви е харесал поне. Надявам се, че ви е харесал и се абонирайте за още клипове и натиснете камбанката, ако не сте го направили, за да получавате известие, когато качвам клип. Аз бях UmbaTV Gaming, благодаря, че гледахте и до следващия клип. Чао! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care.